Приятели, в момента се намираме в известен столичен мол, който е домакин на промоцията на най-новият клип към песента Paradise на Лора Караджова и Кристо. Зад мен виждате една от колите в самия клип. А сега, хайде да се забавляваме! Изключително ми е приятно тази вечер да те видя тук на това парти. Добър вечер, как сте? Ние сме супер, а ти? Да, добре, много е хубаво, че има такива песни, нови, модерни, български. Кефиш се на БГ музика? Да, изключително много ми харесва, че има голям ръст на българската естрадна музика и това наистина е уникално. Познаваш ли лично Кристо или Лора? Ами не, така бегло се познаваме, повече си говорихме тази вечер, уникални изпълнители, наистина ми харесва всичко, което създават и с страшно много хитове от 2013 година, надявам се да ни радва цялата 2014. Тебе можем да те видим на всяко светско парти, включително и на това. Не се ли изморяваш? Винаги, навсякъде, по всяко време? Няма такова нещо. Аз наистина филтрирам доста събитията, по които хода и не ходят чак толкова много. I'm the boss, от център Кош. С БГ Кейт му си казвам лека нож. Пагьосник ос, пизда кула, търпение нула, какво си чува, всеки не играе с Бош. Кеш, Бенджамин Рай, аз потръпнал съм май. Здравей, Кристо, много се радвам тази вечер да сме на вашата промоция на клипа. Първо, искам да ти кажа, че клипа изглежда наистина изключително пипнат, скъпа продукция. Имаше ли някакви трудности по време на снимките? Някакви екстремни ситуации предвид кулите, животните, хеликоптера? Имаше, беше много студено, най-малко снимахме по Коледа, беше минус 5 градуса, не беше от най-леките снимачни дни. Но и двата от дните снимаме през нощта и си е тежко, но се справихме. Имаме много добър екип, лицето на Люси Ларионов, аз го режисирах, Иван Иванов и Павел Павлов, оператори, справиха страхотно и това е. Получихме запитвания от зрителите. Какви са тези леопарди, които се виждат на снимките? Значи в клипа Лора се превръща в леопард и това е символиката, че в нея има нещо животинско, нещо истинско, нещо натурално и мен точно това ми харесва в нея, че е много истински човек, много красив, много грациозен и същевременно много агресивен. Сработвате ли се с нея? Да, много. Аз точно това как преди малко пред една друга камера, че на мен ще ми е трудно да не работя с Лора, защото тя е толкова яка певица и толкова добър човек като цяло. Това е второто или третото ви парче заедно. Залагаш ли такива надежди да стане толкова мега яко, колкото предната ви песен? Да се надяваме. Никога не знаеш, но даваме всичко от себе си и дано хората го оценят. Ние правим това за тях. Къде за теб е рая на земята? Тук и сега. Рая първо е на земята и второ е тук и сега. Гледам да живея днес, защото никога не знаеш дали ще има утре. Сега за финал не мога да не те попитам какво си пожелаваш лично за себе си и на феновете. Пожелавам здраве и смелост, защото когато човек е здрав и смел, той става щастлив, независимо какво се случва. Много ти благодаря. Мерси на тебе. Благодаря. Моята Караджова, дами и господа. Кристо! Цялата си прелест.